Everybody get up, it's time to slam now. We got a... И така, здравейте хора, аз съм Петър Алчев. Днес почваме да цепим на да цепим глави на Clash Royale. Мисля, през ден ще качвам епизод. Ще видим, ще помисля. Кое е така. Да, ще е хубаво за канала ми и за вас, ако сте фенове на Clash Royale. Така. Днес ще кача малко повече видеа. Арена 4 често ми се отворил. Спаднах се малко. Окей, нека видим какво има тук в този епик. Добре, нека видим Арена 4 чест. О, Тесла. Добре. Супер. Вече имам Тесла. Къде е Теслата? Ето е Теслата. Сходно. Сега ще изиграем на атака. Три атаки най-много. Да. Ще видим. Между другото, с един приятел може да си прави YouTube канал. Ако си направи, ще трябва да слагам линк в описанието. Ама ще видим как ще се получи това. Защо? Не! Лаги. Защо лагиш? Не! Хо-хо-хо, каква комбинация съм подготвил на тази печага. Момент. Добре. Така. Мини пека. Браво, мини пеката не е хваща. Съшалне. Но обаче този глопак. Така беше ми написал БГ Про. Глопак. Ако не знаете, така е новата дума в български език. Защото това е манчески език. Аз така му казвам. Но вие, както искате, може да му кажете. И не знам за сега, защо казах точно това. Време е за пека мини. Не. О, не. Между другото, миньоните доста помагат. Но не е с москита. Вярвайте. Не е с москита. Сега е една гоблин бадела. Нека видим какво става. Той направи грешка и това ще му коства колата. Което не ми е проблем да го победя в момента. Даже шансовете са доста големи. Сега това не може да направи. Голгейм и палци нагоре. Добре, игра се получи сега 3-0. Голна чест. Ръцете са ми потни. Тук си видях слушалките, целите са мръсни. Я, колко? Дай да видя. Не. Ами, и шехте тук се занимавам малко с играта, ще се спра на пауза и ще се върна. Спади се. Така, нека продължим с втора битка. Днес ще се опитам да влезам в Арена 4. Ето е Арена 4, ако не знаете как представлява. Вече съм доста пъти съм бил в Арена 4 и спадам. Но защо така? Един път ми е превървял валко. Грешка след грешка. Правя този пича. Сега ми пусне скелетънка. Да бе. Да бе, брат.
Хайде, бой. Хайде, бой. Колко това право. Хайде сега да видим. Ла. Браво. Добре. Ще успеем ли или не? Сега е малко трудно, защото аз си наблюдавам и таблета и защото си качвам една игра и на нея ще снимам спокойно. Драгон. Найс, брат! Всяка това бут на втора кола. Ще хубаво, защото имаме предимства в преднината с колата в момента. Олей! Сега ми пусне. Точно това не иска да ми пуска. Добре, той пак не взе много демидж. Окей, да си... Ама аз си имам с Голим Барел. Айде. Мали, защо ръцете са ми толкова плътни? Айде напред. И нагоре. Бърках се нагоре и напред. Няма значение. Не! Да, ще може да ми коства играта. Ще видим. Само... Не. Изгубих, но това няма значение. Малко ми е тъвичко в момента. Ето вижте тази 20 точки. Нещо проблем. Не това... Айде и последна игра. Добре се получава този епизод. За сега, нека видим 6 левел. Ако си пусна Тесла, ще видим. Може да се направя дек с Тесла. Или ще помогна там един приятел. Той казах в началото, че мисля да се прави YouTube канал. Ще видим. Не е ясно каза, но сигурно ще се направи, може, даже може и да влезем в моя. Така се разбрахме. Това не е добре, хора. Anyway. Не. Не може. Добре, нека ми вземе малко част от колата. Не цялата, брат. Не съм съгласила. Не цялата. Anyway. Какво е това, бе? Ай, кажете ми. Худе, пак. И това ще е всичко за този епизод. Надявам се да ви хареса. Абонирайте се, дайте палец нагоре и до скоро.